Обичате ли турши? А какво ще кажете за естествено ферментирали турши? Нашето семейство ги обожава, защото са много лесни за приготвяне и много полезни за здравето ни. Днес в рубриката ни "Какво ядем на село" ще ви покажа колко лесно и бързо може да си направите у дома. А защо са толкова полезни, можете да видите в следващите ни видеа. Не забравяйте да ни последвате. Избираме си пресни зеленчуци, в моя случай моркови и краставички. Режа ги на тънки лентички или колелца, като гледам да са горе-долу с еднакъв размер. Пълня плътно в буркани и си приготвям разтвора, благодарение на който ще започнат да ферментират моите зеленчуци. Той се получава от вода и сол. Точните пропорции можете да видите под видеото. Заливам вече пълните буркани, като е много важно зеленчуците да бъдат напълно покрити от водния разтвор. Затварям с капачка и оставям на стайна температура. Всеки ден отварям и проверявам как се развиват зеленчуците ми. Ще започнат да се образуват балончета, ще ври и ще се появи една приятна кисела миризма. За около 5 до 10 дни ще са готови. А какво точно се случва за тези дни с моите зеленчуци? Започват едни естествени процеси, които правят трошията ни толкова полезна. По повърхността им естествено живеят полезни млечно-кисели бактерии. Когато ги поставим в солен разтвор, без достъп на кислород, те започват да се хранят с захарите в зеленчуците и произвеждат млечна киселина, малко количество въглероден диоксид, различни полезни ензими и ароматни вещества. Млечната киселина понижава pH и така предпазва храната от разваляне. След това могат да се съхраняват в хладилника за 3 до 5 месеца. Да ви е сладко!